гордеят с училището и учителите си, дали им знания, изградили в тях професионални умения, помогнали им да пораснат. Ние им пожелаваме да поемат смело съдбата си в ръце и уверено да тръгнат по своя избран път. На добър час! Давам думата на господин Владимир Василев за приветствие! Много е трудно да намеря най-топлите думи за вас, абитуриенти, изключително достойни хора. Бе удоволствие, огромно и чест за нас, целият колектив на гимназия по туризъм, през тези 5 години да бъдем част от вас. Добър път! Благодаря ви. И сега вълненията на нашите абитуриенти на раздяла ще сподели Георги Костадинов от 12 клас. Здравейте, драги абитуриенти! Здравейте, фотографи! Не мога да видя от вас нищо, но няма проблем. Така, уважаема госпожо директор, уважаеми господин Василев, скъпи учители и съученици, всяко начало има своя край. Настъпи денят, в който се разделяме с училището. Този ден, за който толкова дълго мечтаехме. Това е момент, в който напускаме гимназията, която ни даде толкова много знания, направи ни по-мъдри и ни помогна да пораснем. Времето, в което бяхме заедно, мина неусетно. Дойде часът, когато всеки от нас ще поеме своя път и ще извоюва своето място. През целия ни престой в това училище ние се сблъскахме с много трудности и същевременно с изключително приятни мигове. Разбрахме какво е да си отговорен, да имаш приятели и да уважаваш. Естествено допускахме и грешки, но те бяха може би от незрялост. Благодаря ви, скъпи учители, че бяхте до нас и ни помагахте. Скъпи съученици, нека съхраним приятните мигове, които преживяхме заедно и да загърбим недоразуменията помежду си. Животът е пред нас и тепърва ще се търсим. Нека всеки да поеме правилната посока, успешно да се реализира и да оправдава очакванията на родители и учители. Уважаема госпожо директор, скъпи преподаватели, Випуск 2016 ви благодари за грижите, които положихте за нас, за търпението, което проявихте и не на последно място, за знанията, които ни дадохте. Бъдете все така мъдри и добри. Благодаря ви! Които през годините доставяха настроение и ни забавляваха на всички училищни празници. Нека я получи класният ръководител Владимир Василев. Аплодисменти! Ще връчим грамоти и на зрелостниците, издигнали спортната слава на нашата гимназия. Грамота за спортна дейност на Станислав Филипов. Дванайсти. Отново от 12-ти за неговата упоритост и постоянство довели до отлични резултати в спортната игра в футбол. Николай Пенков Цанков, ученик от 12-ти отново, за неговата упоритост и постоянство довели до отлични резултати в спортната игра в футбол. Откривам концерта с изпълнението на Теодор Тодоров от 11-ти Д. Той ще изпее песента на D2 "Не мога да спра да те обичам". Аплодисменти! Оставям в нея самота, защо отключи бързо последната врата.
Защо светът погледна с отворени очи, лицето ти отсвети, усмивката промени, душата ти заличи. И не искам вече да поглеждаш назад, но в моя стая с безброй грехи. Вървиш при другите намазани зли, мечтая да застави. И не искам вече да поглеждаш назад, в моя стая с безброй грехи. Вървиш при другите намазани зли, мечтая за старите дни. Гласувания полисменч Коля. Следва да чуем обичаната от всички Симона Иванова. От 12 В за последен път тя ще изпълни любимата си песен като стара икона.
сега започват нашите номинации. Да. Всички вие, вечеренци, заслужавате овации. Журито ни е обективно и ще ви оцени експресивно. Симона Иванова от 12В е талантът на гласа. Така всички я наричат, а всички момчета в любов и се вричат. Моля да излезе да получи грамотата си. Професионалното школа Георги Щерев от 12В е най-атлетичният човек с фигура на Херкулес, културистът на 21 век. Моля да излезе да получи грамотата си. Номинацията за най-атрактивна прическа. Добре, обявявам Корина. Панайотова от 12 клас. Моля да излезе да получи грамотата си. Абитуриенти, матурите си ви успешно вземете, а през лятото на плажа разпуснете. Чухте за тях нашите комплименти. Сега не щадете своите аплодисменти за выпуск 2016 година. Odis, odis.
I've never made it as a wise man. Couldn't do it as a fool and stealing. I'm following like a blind man. Second sound, I was so feeling. This is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. 'Cause I like you to say sorry. I was a different story. This time I'm mistaken. I wanted you how I'm breaking. And I've been wrong, I've been down to the bottom of every bottle. These 5 words in my head, swing my way, having fun, yeah.
Отново се крие, лесно изличаме, че ще се срещнем, ще се срещнем, се вличаме и нека чашите ни мътливе. Отново се крие, стъгна младица, нека изличаме, че ще се срещнем, ще се срещнем, се вличаме. А сега танцорите от фолклорен ансамбъл „Дожд“ ще изпълнят правото на Ти ще кажеш мога, ще повярваш, че си ти, и тази сила ще те води завинаги. И
Тогава ще бъде лято, като в дългите детски дни. Това, което в нас остана завинаги. Ако искаш, ми подай ръка, за да мога с теб да продължа. Убийте Алешката ни огледа за нас. Той ма намокри. Всеки обвиняваме имигранта. Само да отиде на външен. Ще го надъпите. Днес ще ви раздам бележниците. Това е последният час от мен. Изключително съм развълнуван. Така. Преди 5 години в тая стая аз ви посрещнах. Вълненията бяха тогава други. Сега вече се изключително имам за един достойни хора. Сълзите в очите ви сами от радост. Ще спазвам, обаче не мога да развълнувам се много. Изключително е трудно, знаете, с вас познавам от 5 години. Не ми е дарство като цяло, но в момента, каквото и да е трудно, т.е. не мога да се събера да мислите. За мен бе огромна чест да сме заедно. Изключително беше приятно. Първоначално изпитвахме трудностите с някои от вас. Минахме през така доста препятствия. 12 клас дойде много бързо и през тези 5 години заедно, предполагам, сте разбрали едно. Казаното тук остана. Много от нещата, които съм се опитал по някакъв начин да споделя с вас, вече виждам във вас. Много е трудно да дам някакви характеристики на всеки един от вас. Вие сте в вашия випуск. Випуска в навечерието на 65 години. Нашия юбилей на нашата гимназия. Прекрасни ученици бяхте. Да се надявам, че ще останете и добри хора. Чест, достоинство, и неща са за вас. На добър час ви желая и дано следващата година отново да се съберем. Ще започна с бележниците. Георги, свой 13 клас ще кръстим. Станислав, Женя, Аня,
Пейте. Мина. Трябва всичко да разплачим без йога. Симон. Робът. Не знам, не ще чест с него. Мариана. Айде, влезе со. Габи. Кристина. Алошка, брат. Александра Илиева. Диана. Айде. Алёша. Николай. Кристиан. Вас и ви благодаря за всичко през тези години. Коли. И пет. Идеални поздрави от госпожа Минчева. Това беше изненадващо ми за вас, но за съжаление тя ни даде, тъй като в момента каквито тяхме изпращане. Надявам да се видите някъде. Най-важното... Знаете ли, много пъти сме се говорили като цяло формирането на характер. Много пъти съм говорил за чест, за достоинство, за морал, за ценностни качества. Говорил съм за основно човешки права. Много пъти съм ви казал, че не е най-важното да се научите или да се надобрите уроки за история, за математика, за български език. Най-важното е да се изградите доблестни
граждани на нашата държава. Повярвайте ми, такива сте. Каквото и да става в живота, това, което ще ви се случи тази седмицата сряда. С някой от вас пътя още не сме го приключили. Те първа в събота и в понеделник. Събирате сили. Както се казва, напред. Имате ли нещо да кажете? Всем благодаря. Благодаря. Даже и малко. Прави ми впечатление, че днес е много обикновено се по-вчера. Предполагам да не там. Ние да взема една просто това, че се разделяме и всеки много по своя път. Знаеш, че 12 години преди това, ти всеки ден е в училище. Всеки ден си заед в училище. И целият живот, кажи ви, добре, ти си имаш тази живот, но ти си знаеш, че в училище си едно 8 часа. Аз сега и тия примерно, които няма да ходят в университет, които, не знам, някакви може да работят, какво ще си прави нещо? Си опилее. Не само да провокирате сега да веднъж да ме. Няма да се замислям, сега съм чуя, какво ще правя, като си свърши лятото, примерно, като свърши. Знаете ли, искам да ви кажа още успехом след 5 и 10. Инструменти около 26 човека, мисля, че някъде около 14 сте отличници, които сте си на 5-50. Останалите сте варирате на 4-50 и 5-50. Изключително висок резултат, високо постижение, което мен лично много удовлетворява. Никога не съм гледал оценките, вие най-добре знаете това. Цяло аз държа на други неща. Да се надяваме, че след време ще се съберем още по-помадрели. Аз още повече неща науча от вас и ще си разкажем всъщност дали сме достигнали мечтите. А повярвайте ми, най-важното е това. Това е от мен, уважаеми ученици. На добър час. Здравейте си, с нас не искаме. Вече? Да. Добре, само трябва да ми кажа. После няма са отървите на дискотека и дойте с нас. Много неща да кажа, но всичко е като преди. Разбрах, че който побеждава не греши. Ако искаш, ми подай ръка, за да мога с теб да продължа.